Здравейте, банда! Не сме се виждали от доста време. Откакто се оправи времето, не съм спирал да карам, но не съм стигал до влогове да правя. Бях позабравил какво е да си сложиш камерата и да почнеш да снимаш. Вчера покарахме с момчетата. Днес не можах да си намеря компания и съм сам, както виждате. Половината от маршрута си го преполових и реших в крайна сметка да направя едно кратко видео. Така и така съм си взел камерата и микрофона, видях, че е с мен. Викам, айде, така и така не съм снимал доста време. Ще направим едно бързо включване. Както виждате, от последния път има малко промяна. Визуално вече съм с нова глава. Както ви казах, старата каска беше доста шумна и купих си тапи за уши. Реших си проблема, обаче крайна сметка реших да смена каската и другата си ми стои така за някой пасажир евентуално. И колегата ще му откара, така сега засилил. На арката на свободата съм. Както виждате, снега още не се е разтопил. Като тръгнах, времето беше чудесно. Допреди да пусна видеото също беше чудесно и изведнъж облаци. Дано нема зачука някой дъжд. Обмислям да слеза до Троян, обаче ме притеснява да нема хване дъжд и най-вероятно ще си пътувам наобратно. Колко пъти идвам до тая пуста арка и никога не слизам до Троян. Някога ще стане това, ама явно няма да е и днес. Няма много батерия, няма много и памет в картата, затова ще е наистина бързо включване. Викам, айде ще пусна едно видео тук, защото е красива гледката. Так му да видите. Днес е Гергьовден. Ако има жорковци, са живи и здрави, които гледат видеото. Почивен ден, хората доста пътуват. И какво стана, бе? Ей, на някой BMW сме избягаха конете. Мале. Ох! Оплаших с периферното зрение и ми се стори, че един кон тръгна към мотора. Днес е почивен ден и доста автомобилисти и мотористи има по пътищата. Някой ако реши да кара насам, за момента пътя е добре, няма толкова пясъци. Кара са поносима, няма ядове. Плана беше днес да карам до Троян, да мина през арката и да слеза до Троян, ама объркаха се нещата. Един истински велосипедист.
Така както ви казах, откакто се поправило времето, почти не съм се спирал с моторите. Просто не стигам до мотоволове. Навъртял съм 8000 км, може би за, не знам, няма и месец време. И на единия мотор съм навъртял около 4 и на другия също 4. И преди сезона ги обслужих и двата, сега ще трябва втори път да ги обслужвам. Не знам къде толкова обикаляме и къде ходим, но километрите си върват очевидно. Това облак точно над мен. Най-вероятно уикенда пак ще идвам насам да покарам, само че този път с компания, няма да съм сам. И тогава евентуално мисля да слезем до Троян. Тъй като сега е Гергьовден, евентуално ако работи нещо по центъра, ама съмнителна работа. Щеше ми се да спра някъде да хапна в Троян, ама ще някъде навръщане. Охо. Още не мога да свикна да не ритам тези тръби, като натискам задната спирачка. Так му свикна и като подкарам другия мотор, и тук забравям, че тези ролбари ми пречат. Както един познат казва, по-добре да си караш само един мотор, да си му свикнеш на всички кусури и деликатности, отколкото да редуваш един мотор, втори мотор, трети мотор. Сега вчера бях с другия мотор. Той няма никакви системи за сигурност. Нито ABS, нито Traction, абсолютно нищо. Пълно дърво. Груба сила, никаква, така да, никакви системи за сигурност. Перфектният мотор да се очистиш, нали? Той с това може, ама оня е друга работа. Трябва да внимаваш как подаваш газ в завоите, даже и направите понякога. И какво да ви кажа? Бях тръгнал да го продавам, обаче някак си да дадам. Пусна го на обява и се откаже. Само дето си правя, само къде се разтягам да правя снимки на мотора, нон-стоп. Изтръпнах.
Нали се заговорихме и... Добре, че нямаше кола. Виждате ли, новобранска работа. Ето затова не снимам и не говоря докато карам, само си слушам музика. Лелей. И свъркна ми сърцето. Забравих даже какво ви казвах. За ФЗ-та ви казвах, че тък му го пусна на обява и се откажа. Застраховката му платих, както знаете вече с тези застраховки е голям филм. Задължавате за цялата година да си платиш застраховката. Първо, че е скъпа. Второ, че ако се опиташ да си я правиш на вноски, излиза още по-скъпа и те принуждават да си я платиш за цялата година и то наведнъж. Това е една от причините да го продавам, защото два мотора, гуми за двата мотора, масла, филтри, глупости, застраховки, прегледи, данъци. Два мотора, две гайлета, деца ви. Две карва храниш, ама за момента ще е така. Тук на този път, ако не изпусна поне един завой, то просто все едно не е имало каране. Бах ти ужас. Защото се замислих и влизам на пета в завоя и викам: охо, ехе. Охо, баси бабуната. Така. Като цяло нищо ново не се случва около мен. Нещата са си се същите. Банда, ние завойчетата ги минахме, почти слязох вече. И идеята беше да поснимам тук малко по завоите. Нали видяхте какво снимане щеше да се получи? Щех да снимам скалите отблизо. Още малко и... Ево, виж, има и точни автомобилисти. Пичагата му пусна сега да не кажете: глупак, как така ги изпреварваш. Ако не вярвате, върнете видеото да видите, че ми даде мигач.
За онлайн полицията се отнася това. Онлайн полицаите. Клавиатурните полицаи. Вижте каква е глед. Там един пичага фарчи с парапланер или там каквото се води. Тия обратни завои ми бъркат здравето направо. Ако асфалта беше гладък, щеше да е хубаво, ама не стига, че обратен завой ми подскача целият мотор завоя и направо густо. Днеска цял ден бягам от облаците и от дъжда. Като гледам натам, където трябва да вървя, пак е същото. Облаци, дъжд. Та банда слязох аз вече от арката. Ще спра само да обмисля маршрут на прибиране, тъй като по принцип не обичам да се прибирам от там, където съм начал.
като тръгнах, изобщо не го и мислех откъде да се прибера. Просто сега като гледам на връщане по същия път е облачно и може би пак ще вали. Какви са тия сектантски истории тук, където правят тия, не знам. Та банда, слагам край на днешния мотолог. Ще се виждаме отново. Просто трябва да се сещам да си взимам камерата или по-скоро да си я зареждам, защото последния път ходихме на доста добро място, нали, доста красиво беше. Тук в България, естествено. Леко, леко. И предната вечер не си бях заредил камерата и аз бях нощна смяна и обикновено след нощна смяна тръгване. Беше маят малко, че не успях да снимам. Но има и такива моменти. Важното е, че си направихме кефа тогава. Пак здраве да има. Никога не е късно пак да отидем. Банда, чао и до нови срещи. Peace!